Не човекът на Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден, с едно единствено изключение, давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 256. Внимавай какви въпроси си задаваш. Много често си задаваме въпроси към самите себе си, които не са качествени. Въпроси, които дори без да осъзнаваме ни дърпат надолу, принизяват ни. Такива въпроси, например, са: защо никога не ми се получава? Защо все така става? Защо не мога да успея? Защо нямам късмет? Защо нямам пари? Защо никой не ме харесва? Защо съм дебел? Защо толкова ме мързи? Защо не съм щастлив? Защо нищо не ми се прави? Когато подобни въпроси се въртят в главата ни, мозъкът измисля подобаващи отговори. Защо никога не ми се получава? Защото си загубеняк. Защо все така става? Защото живота е гаден. Защо не мога да успея? Защото си провал. Защо нямам късмет? Защото не си късметлия. Защо нямам пари? Защото си добър човек и добрите хора нямат пари, само лошите имат. Защо никой не ме харесва? Защото си грозен, глупав, стеснителен, нисък, висок, крив. Защо съм дебел? Защото ядеш като прасе. Защо толкова ме мързи? Защото си мързел и не ти се прави нищо. Качеството на отговорите зависи от качеството на въпросите.